Ето кои са слабите черти на различните зодии. Гледайте до край и не забравяйте да ни последвате. Овен. Състезателен, но несигурен. Няма нещо, което овенът да не може да постигне, щом се захване с него, никоя планина не е твърде висока. Въпреки това, при тях се наблюдава и скрит синдром на самозванеца, който може да подкопае самочувствието им, ако му се позволи да се развихри. Телец. Лоялни, но твърдоглави. Лоялен до крайност, телецът е най-надежният човек, който може да ви бъде на помощ, когато нещата не вървят. Въпреки това те са упорити и могат да се обидят както никой друг, така че внимавайте да не им попречите. Близнаци. Универсални, но нетърпеливи. Хвърляте близнаците на вълците и те ще се върнат като водачи на глутницата. Въздушният елемент в този знак означава, че те могат лесно да се адаптират към всяка ситуация. Но предпазните им сили са кратки и когато търпението им към някого се изчерпи, няма място за втори шанс. Рак. Страстен, но некомуникативен. Зад замислената крепост, която ракът е издигнал, за да се защити, се крият богати запаси от дълбока, безсмъртна любов и лоялност. Жалко, че малцина ще успеят да я изпитат, защото не са най-добрите в това да изразяват това, което е в сърцето им. Лъв. Уверен, но доминиращ. Роден да бъде под светлината на прожекторите, този лъв няма нищо, което да му харесва толкова, колкото да бъде център на вниманието. Въпреки това тази вродена убеденост, че винаги са прави, често означава, че те могат да пренебрегнат чувствата и настроенията на другите. Дева. Перфекционист, но самокритичен. Педантични, организирани и старателни, ако светът свърши утре, ще искате дева да води похода към новата зора. Въпреки това досадното съмнение в себе си в главата им означава, че те често са построги към себе си, отколкото някой друг може да бъде. Везни. Съпричастни, но нерешителни. Ако търсите човек, който да ви даде утешително рамо в трудни моменти и наистина да се постави на ваше място, обадете се на първата везна в контактите си. Тази тяхна съпричастна страна понякога може да бъде нарушена от неспособността им да вземат решение, допълнена от страха им от конфронтации, което означава, че никога не знаете на чия страна са. Скорпион. Интензивен, но потаен. Огнената и интензивна личност на Скорпиона може да превърне времето, прекарано заедно, в диво и шеметно пътуване, но въпреки че ще направят всичко възможно, за да се погрижат за емоционалните ви нужди, те са потайни по отношение на своите емоции. Стрелец. Спонтанен, но непостоянен. Никой не може да разказва истории така, както стрелецът, те могат да накарат цялата стая да следи всяка тяхна дума. Но макар че могат да ви покажат големи мечти, понякога е трудно да ги притиснете и да ги накарате да изпълнят обещанията си. Козирог. Целеустремен, но безпощаден. Не всеки може да завладее света, но ако Козирогът реши да го направи, нищо няма да го възпре, докато не постигне целта си. С личност, в която е заложен практицизъм, те често не могат да оценят нюансите и са известни с това, че не прощават грешките на другите. Водолей. Философски настроени, но дистанцирани. Дълбокомислещ и с хуманитарна жилка, Водолеят има грандиозни планове да промени света. Жалко обаче, защото отшелническата им природа ги затруднява да установят връзки с околните. Риби. Капризни, но прекалено чувствителни. Ако искате да избягате от светското ежедневие, въображението на рибите може да ви отведе в царството на фантазията. Тяхната мила, грижовна личност обаче може да се окаже нож с две остриета, защото откровено чувствителното им сърце лесно се наранява, което се усложнява от склонността им да се правят на жертви.